На площадката плачат децата. За първи път виждам родител да плаче. Аз да стоите плача. Не съм сигурна, че ви разбрах. Защото нямам дете да плаче, зато и... Какво? Дарето не иска си имаме дете. А коя е Дарето? Жена ми е маняк. Те е манячки. Ами той и моя мъж не искаше да има деца, обаче като забременях, супер много се зарадва. Ти просто трябва да й кажеш и да й го заявиш, че искаш да имаш деца от нея. Просто да я сграбчиш с тези мускулести ръце и да й кажеш: ти си моята Ева, а аз съм твоя Адам. Честно ли? Какъв е този чорап? Ами той е шарен. Не е моят този чорап. Не е твоя, да? На кой е този чорап? На който е чорап? Дали на някой друг този чорап? Тебе питам. Ми и аз не знам. А някой друг ли е този чорап? На кой друг да е той? Аз как да знам? Ти ми кажи. Много ме нападаш, напрягаш ме малко. Ма със сигурност не е моя. Искаш ли такова? Не. Това не е твоя чорап. Със сигурност. Ама не е и твоя. Този чорап не е мой, не е и твой. На кой ще е този чорап? Много ми е интересно. Мими! Не трябваше да става така. Сигурно е заради емоцията. Проблемът е, че има седалищно предложение. Какво е това? Ами бебето вместо с главата е с дупето напред. И сега какво? Сега вместо сватба ще направим едно хубаво секцио. Бяхте ли да кажете да? Не. Такмо да кажа и усетих как ми изтичат водите. Вие как решихте да се жените точно в 8-я месец? Заради датата. Сватбата на майка и татко е на същата дата. Искаме да сме щастливи като тях. Ох, ти хубаво. Толкова е лудотиво и забранено. Чакай. Искаш ли на обяд в склада? Искам ли? А сега трябва да ми кажеш кода за днес. А това за теб. Honey, can you hurry up, please? I'm hungry. Patience, babe. We're in the middle of something. Okay, whatever. I'm gonna fuck you up so bad. Hey guys, my name is Adelina. I'm 30. I studied acting at University of West London, where I graduated with honors, acting for stage and media. I'm in a few TV shows and movies, both here in Bulgaria and back in the UK, and I would love to work with you.